Библията е измислена от хората и няма как да е Божие Слово. Чувал ли си това твърдение? Онези, които го подкрепят, имат право. Освен ако авторите на библейските книги не са писали под ръководството на Бог. Библията твърди именно това. Святия Дух на Бог е вдъхновил своите служители да запишат Неговото Слово. Ето как обяснява тази концепция апостол Петър във второто си послание, 1 глава, 20 и 21 стих. И това да знаете преди всичко, че никое пророчество в Писанието не е собствено обяснение на пророка на Божията воля, защото никога не е идвало пророчество по човешка воля, а святите човеци са говорили от Бога, движени от Святия Дух. Какво означават тези стихове? Че Библията е боговдъхновена. Бог е насочвал мислите на своите пророци, а на някой е давал видения и сънища, които са били записвани. Идеите са божествени, а думите човешки. Всеки пророк е писал според стила, образованието и дарбите, които е имал. Но зад всичко това стои Бог, който е бдял да запази Словото си. Бог е говорил чрез пророците си, за да можем и ние днес да имаме още един начин да чуем гласа му. Въпросът е, ще му дадеш ли шанс да говори и в твоя живот? Пиши ни, ако искаш да получиш безплатна Библия.